Днес ще ви представим две тротинетки на Kukirin G2 Ultra и G2 Master. Ще ги сравним, за да видим коя е по-добра. Имаме 10 инчови безкамерни гуми отпред и отзад и спирачки с диск 160 мм. Отиваме към Master, пак 10 инчови безкамерни гуми отпред и отзад и дисковите спирачки са по-малки, 140 мм са. Сега ще ви покажем и дисплеите на двете тротинетки. Първо започваме от G2 Ultra, завъртаме, дисплея се включва, имаме тъчскрин дисплей, който хваща веднага, супер яко, сменяме режимите от мод, круиз пускане, круиз контрола, също така ако задържим, включваме и кикстарта на тротинетката, за да тръгва от място. Имаме и турбобутон, който дава допълнителна мощност за кратко време. Мастера. Завъртаме, не се включва тротинетката, трябва да задържим и бутона, малко по-старомодно. Тук имаме познатия за Kukirin дисплей, имаме бутони, от които сменяме нещата. Имаме мигачи, светлините се включват от тук и клаксона. Kukirin G2 Ultra. Тук имаме два мотора по 800 вата, благодарение на които може да развием до 55 км в час. Батерия в корпуса на тротинетката от 18 ампер-часа, може да изминем до 55 км с едно зареждане и цената на тротинетката е 760 евро с намалението на GoEmotion. Сега да видим и Master. Тук имаме също два мотора, но са малко по-мощни от 1000 вата. Заради това може да стигнем и до 60 км в час. Батерията е по-голяма от 20,8 ампер-часа и с нея може да изминем до 70-80 км на едно зареждане. А цената на тротинетката е 955 евро с намалението на GoEmotion.